здравейте, това е 12 епизод от Менеджер Мога ми с Blackpool. Така в този матч ще изиграем 5 мача. Срещу Reading, Doncaster, Amiel, Peterborough и най-важният за сезона, може би. Ще се окаже това с Nottingham Forest, зависи. Така, тези мачове ще ви симулирам. Всичките. Няма смисъл, просто Силвестър Дивара ни дават победата 2-1, а Reading Church вкарва. Крейг Каткърт ще пропусне матч с Донкастър. И само една точка. Ето. А може би ще станем шампиони. Доста по-лесна програма имаме ние. Бях отписал титлата, но тя е все по-близо и по-близо. Донкастър е следващия ни съперник. И отново 2-1. Гранден и Чембърс. Доста мачове 2-1 в последно време. Да, сега направих 11 епизод, сега почне 12. Но ще кача в различни дни. Така. Матч с Мило. И погледнете. Ние сме на първо място с матч по-малко. Което означава, че ако сега победим, титлата ще е наша. 2-0. Диавара. Ето, 4 точки, 2 мача преди края. Идеално. И ако сега победим, да, по-точно, титлата ще е наша вече. И на практика и на теория, ето. Дейвис и Гранден ни донасят титлата. Nottingham Forest загубиха 8 точки преднина. Ще го игра този матч. Макар, че не е от значение. Ще го играя, за да... Първо, за да стане епизод по-голям. Малко по-голям. И второ, за да се наслаждим на титлата си. Това е един невероятен сезон. Пълен с обрати. 106 точки. Така. Да, в този епизод симулирах мачовете, но просто нямаше смисъл да ги играя. Защото все пак отборите бяха на 15-та позиция. По-точно под 15-та позиция. Просто прекрасен сезон. Много обрати. 8 точки преди нас за Nottingham. Загубиха ги. И да видим дали ще победим все пак в последния си матч. С изключително голямо желание играят моите играчи. Просто това е нормално. Все пак те спечелиха титлата, макар и след 46 мача. Те играят все едно, това е първия матч за сезон. И все пак след тази красива игра, биха нарекал, успяваме да вкараме Елиот Гранден в 79-та минута. Добре се включи той. И успя да отбележи. Може да ги бим 4-5-0, но това няма значение, защото Blackpool е новия шампион на Championship. Много хубав сезон бе този. Изпълнен с обрати, както казах, вече 2 или 3 пъти. Просто и късмета много помогна на Blackpool. 8 точки преди на... Но както и късмета, така и вярата на Blackpool и бърмеността им. Защото и волята им, както така. Защото без тези неща, ако се бяха отказали напълно, нямаше да постигнат обрата. Но все пак те успяват. Невероятна атмосфера.
макар и не на своя стадион, Блекпул отпразнува титулата си, която бе спечелена един кръг преди края на шампионата. Много по-лесен край на сезона имаха Блекпул от този на Нотингъм. И ето, Дейви задига купата, един от най-добрите ни играчи през сезона с Диавара. Радостта е голяма. И така. Няма да сменим отбора. О, 56 хиляди. О, право. И завършваме с 109 точки. Баба Диавара е с 33 гола. Така, сега да видим контрактите. Силвестър подновява. Така, Гранден подновява. Филипс. Ами, за една година мисля неговия да подновя. Сузбан, тези... Не, Кларк. Също му помага. Така, другите имат. 109 точки не са никак малко. Дори са много. Гранден не ми прие офертата. Ще му предложа друга. Ома. Куд. Аз нямам пари. А, никакво пари ли бе? Еми, няма нищо. Били Кларк също прие. Еми, искам на Грандин, но нямам пари. Ето кои ще са в баражите за влизане в премиършип. Бирмингъм, Уестхем, Лестър и Дарби Каунти. Доста добри отбори. И така, след те сега ще свърси сезона. Ето. Amazing season. Разбира се. Nottingham, West Ham. Ами, ще си остана в Blackpool. На тази поредица няма да сменим отборите. Ще сидя само с Blackpool. Така, в коментарите предлагайте играчи, които да купя, защото сега е трансферния прозорец. Четвърт финали. $13,500,000 ми дават. Супер. Ето. Да, така мисля да го направя. Да, нещо такова. Имам 13 милиона. Мисля да продам Смит. О, аз нямам играчи ли, бе? Еми, да. Гранден напусна ли, не е ли? Фри агент. Така. Да видим. Ерел Гранден. Четири хиляди. Ето така. И Силвестър просто, той ми бе един от най-важните играчи. Така. Другите вече няма. Предлагайте играчи. Аз също мога да си накупя някои. Ще видим.
И това бе за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и чао!